Здравейте! Така, тук е много голямо и е много хубаво. Навсякъде има цветя. А аз пък тук съм водеща на голямия екран. Така както казвах, тук има хубави борчета. Така както видяхте, Краси направи снимки на всичките борчета. Колко прекрасно време и това Кой сега говори? И това прекрасно време е много хубаво. Днешният не е Еньов ден. Да, днешният Еньов ден е най-хубавият ден. На белките и здравето. На белките и на здравето. Слънцето и водата. И слънцето и водата. Ама и ти се чуваш, Краси. И Краси си набра билки. И си напълни цялата... Кацата брали? Да. И си напълни цялата турба. Ето я тука. Да, благодаря. Влезнахме преди малко в ботаническата градина. Малко се снях много, нали? Да. Много прекрасен ден бехме. Да. И в ботаническата градина вътре имаше много разнообразни неща. И хубав и прекрасен ден. Така и вътре беше много хубави палми и само че беше много топло, а накрая му беше жега. А тебе те жега ли? И вижте, това цвете. Да, е изсухнало. А Краси като почне да работи тук, ще го полее. Ще го полеем, да. Да, като почне ще работи. Не прекрасна ли градината тук? Да, много е прекрасно. Я, Краси, ти можеш да ме питаш въпроси, аз заказвам, айде. Да, ли прекрасно? Един градината тук. Да, тук е много хубаво. Хареса ли? Да, градината е много хубава, и навън е хубаво, навсякъде е хубаво. И какво ще правиш сега? Сега... А ти набра ли някакви билки и какви билки набра? Какви билки набрах? Набрах билки... Сега ще ви ги покажа. Не можеш да се покажеш, защото... Жутко е реално това. Нищо. Не, ти не мога... Ето ги. Така както казвам, билките са много добри. Какво се лекуват тези билки? Билките... те пиеш ли чай? Да, пия винаги чай. С какво? С мед, магарешки и водил. Това е чудесно. И... Здава ли си сега? Да, преди без като не пиех чай, бех по-болна, а сега съм много здрава. Да, радвам се. Радваш се? За тебе какъвто храстон? Този храст е... Извинете. Този храст е... Ето ги топченца. Ето, виждате ли ги? Тези малки топченца. Не виждам близо никой. Така както казвах, това е едно като борче, преди, но не е съвсем борче. И така. А какво ще правите днеска? Днес ще се разходя в тази хубава ботаническа градина. Ще отида нагоре и надолу и навсякъде. Не мога, къде обичаш да ходиш? Най-много обичам
Витуша, на ботаническата, където сме, и на А на ботаническата. Макдоналд? Ходиш ли? Ходи на Макдоналдс. Обичаш? Да, обичам. Добре. А вие къде обичате? Аз ли? Да, ти. Не всекъде. Най-много обичам планина да ходя. Да правя хубави репортажи за градините, за Аз обичам да ходя на планина, ама да има сняг и да се парзалям. Така А най-любимия месец кой обичаш? А? Най-любимият месец. Най-любимият месец е... януари. Къде се празариш? Да. Добре. Сега да ви покажа... Какво да ви покажа? Това е голямо борче, прилича на стълбище. Ама е борче. Ето. Добре. И вижте, А след малко ще приключваме филма. така както казвах, вие сте много хубави. Да. По-големи. Какво ще кажеш на зрителите и слушателите? Какво да Какво ще кажа? пожелаеш? Виж, Много добро, хубаво време аз и много ще им да си издам. пожелая много здраве и много хубав ден и да няма болни хора и да са всички най-здрави. Да. И това. Да, благодаря. Чао.